Господин Юруков, честита победа, може би най-важната през тази пролет с оглед на това, че беше срещу директния ви противник за първото място. Благодаря ви. Искам да кажа едно нещо, което така дълго време съм го мислил и искам да изкажа благодарност за отбора на Хебър, който беше, той е един доста добър отбор и благодарение на този състав, на техния качествен футбол, ни запазиха постоянно концентрирани, запазиха ни живи до последния момент, не че са, той има още мача, но просто са един достоен опонент, с който е приятно да играеш такива мачове завързани и така да се каже възел мача е дербита. Става дербита, когато има два равностойни, два добри отбора. Днеска показахме за пореден път, че сме по-добри отбор от тях и продължаваме напред. Сигурни ли сте вече в първото място след тази победа? Абсолютно не. Абсолютно не. Има още мачове. Ние следваме нашия път, както казах. Не делиме мачовете дали на Хебър, дали на Беласица Петрич. Просто всеки следващ мач е най-важен. Когато вече на теория станеме първенци, тогава ще се радваме както трябва. Какво може да надградите още, евентуално ако влезете във втора лига, за да не говорим със сигурност? Първо нека да влезем във втора лига, тогава ще обявим официално, тогава ще кажем какво ще надградиме, какво ще правим. Така че първо още не сме влезнали във втора лига, за да говорим предварително. Нека да свършим работа, има още мачове, не сме влезнали. Да, целта е близо, но просто ние не сме изпълнили на 100%. Когато изпълниме, тогава ще кажем какво трябва да надградиме, какво ни липса, защото факт е, че трябва някои неща да ги подобриме, но в това работиме всеки един ден, виждате, че отбор расте с всеки излизан и миналач, така че нищо не ни притеснява.